Здравейте, вие отново сте с предаването Още за риболова. След влизането ни в Европейският съюз, любима дестинация за много наши риболовци стана Гърция. Чухме, че оттам можете да се върнете с много по-богат улов, отколкото от нашите реки и водоеми. Освен това, много по-лесно можете да пресечете границата. Това може да стане дори пеша. Намираме се на езерото Киркини, което е на около 30 на километра от граничен пункт Кулата Промахон. Тук идват доста български въдичари. Често ли идвате на езерото за риболов? Почти всяка седмица. С приятели. Даже около 4-5 години вече, както идваме тук на риба, винаги сме доволни. Фащаме доста рибички. И е хубаво. Каква риба излиза най-вече? Най-вече излиза гърбуш и костур. Има и шаран, има и сом, но това са редки случаи да изкараш шаран или сом. С 2 кг шаран съм изкарал най-голем. Това ли е най-големият ви улов тук, с който сте се прибирали от дома? Като екземпляр до 2 кг шаран, но иначе като количество до 50 кг. На ден? От тук? Успяхте ли да го докарате до вкъщи? До вкъщи аз се ловя и слагам в живарник и жива. И винаги я карам вкъщи жива. Бехме 4 човека. Почти 40-50 кг изкарахме на границата, даже гръцките метичари не закачат. Езерото Киркини, наричано още Будков или Будковски гьол, е разположено между планините Беласица и Круша в северната част на Серското поле. Името си дължи на паланката Будково, Киркини, която се намира на северозападния му бряг. Всъщност някога езерото е било блато на река Струма. През 1932 година площта му е увеличена чрез преграждане на източната и южната му част с язовирна стена. През 1982 стената е подновена, което увеличава нивото на водата с от 4 до 8 метра. Дължината на езерото е 17 км. Големината му се променя в зависимост от сезоните. Тук се срещат над 300 вида птици, сред които малък корморан, черен щъркел, ястреб връбчар, пеликани. Има също голямо разнообразие от риби, земноводни, влечуги и бозайници. Районът на езерото е дом и на различни растения. Около 620 са познатите видове. Киркини е природен резерват, част от Натура 2000. Повече българи има тук с въдици, отколкото гърци? Да, сега в момента, както се пусна граница, има повече българи. Има за всички. Много риба има тук. И по реката, и по гьола има много риба. През целия ден ли кълве или предимно сутрин и вечер? Най-вече вечер кълве най-много. Над вечер, така докато се стъмва, тогава кълве най-много. На каква стръв? Обикновено на торен черви. Голям торен черви трябва да имаш, за да изкараш по-голема риба. Здрасти, бате! Здрасти. Абе, често те виждам тука. От 5 години идвам най-редовно на риба. Ти не знаеш, че в този язовир няма риба? Абе, и на мене минаха такива подозрения от миналата година. Днес след дълго продължихме по река Струма към вътрешността на южната ни съседка. След езерото Киркини Струма лакатуши към Бяло море. В този участък, според наши въдичари, има места, в които е пълно с риба. На няколко километра от езерото попаднахме на място, закътано в тополи, чудесно както за пикник, така и за риболов.
Къде е мястото, на което се намираме сега? Това място се намира на моста на Негрита. Тук има много риба, защото има баражи, цементови стени, които са по 4-5 метра високи и до тая дълбочина се задържа винаги вода. Може да е много малко водата на струма, отвратите от гълъба, който излиза, обаче рибата за живота има, защото има голяма дълбочина. Тук се намираме на също такова место, което е дълбоко до 3 до 4 метра тук в реката. И затова има живот на рибата. Всички дървета при нас в България, особено в Благоевградския окръг, покрай река Струма се издържаха и няма никаква сянка за рибата за живот. И затова хората почват да идват тук. Аз идвам от 5-6 години, имаше много малко хора, които идват тук от България да ловят риба. Сега идват всички риболовци почти тук. Идваме даже и по-близко. Дидиш на гара Пирене 40 км, до Гьола отиваш пак на 40 км, но имаш резултат за риба да си хванеш. А докато отиваш по нашата река, не можеш да изкараш 2 до 3 до 5 рибки. Колеги се плачат, няма риба никаква. А защо е? Това защото няма живот за рибата, няма къде да се скрие. И тук не са необходими риболовни билети или разрешителни за българи, като идват на риболов? Тук изобщо в Гърция не са необходими никакви билети за риболов с въдици. Всеки, който лови с рекме, слепица, има разрешително и си лови спокойно. Гърците по принцип идват да си хванат риба за час или два. Ние идваме тук за удоволствие. Идва ли сте друг път тук за риболов? Идвам за първи път, много отдавна се каня, обаче сега след влизането ни в Европейския съюз и ми се отдаде случай, ме поканиха приятели риболовци и моя брат да се проводи точно до това место. Това е едно девствено место, което има всекакъв вид риби и то по размери метри и килограми невероятни. Очаквате ли да хванете нещо по-едро? Заложил съм точно за едро, пиявица, гроз и рачки си ги нося от България. Какво е това, което сте поставили на едната въдица? Това е... Някои хора слагат звънчета, аз си слагам такова, защото като го засичам, звънчето го търся по тревата това и да го изчезне, аз си слагам веднага друго. Означава ли, че мястото много ви харесва и ще идвате и друг път тук? Това място за пръв път виждам, откак съм 50 години риболовец. И като место, и като много риба. Какво приготвиш сега? Приготвям качамак, който се състои от купен пакет с мляна царевица, мляно жито и кюспе. Взимаме един хляб, накисан до такава степен, че да може да се образува топка, която топка има сложено и бели черви. Това като се хвърли вътре във водата, бавно излизат червите от него и рибата се примамва по този начин и може да хвърляш въдицата и да изкараш доста повече риба. И така хващаме доста риба. Тук има сега в момента, където ще хвърлиме въдиците, има каракуда, има сом, има шаран, има пляскачи, има клен, има всичко има. Няма риба, която да не съществува в реката. По този начин се примамва рибата с този качамак. Кълве ли? Кълве, да, ето. То се вижда, че на някой днеска му върви просто така. За първи път идвам тук и ще се опитам да хвана по-голями от тези. Харесва ли ви мястото? Мястото е хубаво. Сенкичка. Тук добро е. На какво ловите? На торен червей. Каква друга риба още се надявате да хванете? Това е каракуда. Мисля да хвана и шаран. Пак ако излезнеш тук, още по-добре. На слука? Мерси. Бате, водата как е, а? Чудесно. Рибата въобще не иска да излезе от нея. Правя в момента морски възел, за да върна блесна. При това положение, като го правя възела, колко повече се опъва влакното, толкова повече се стега. И не позволява да се отдели от блесната. А риба очакваш да хванеш на блесна тук? Тук може на блесна да се хване клен, сом, щука,
разпер, всекакъв вид и голяма риба, която има в реката. Когато е бистра водата, има блясък, десната, поддържа по-лесно рибата. Сега ще отидем на реката да хвърлим. Сега през лятото и есента е на блесна. Зимата има повече резултат на силиконовата рибка. Колеги съм виждал, които на силиконова рибка фащат на ден по 3-4 сома. Тук? Тук, да, на реката. Колега има тук, който на същото место, къде сме, 15 штуки изкара на един ден, която най-малката 3 кг, най-голямата 11, 9 до 11 кг. И въпреки това имаше и едно сомче. Има момент, когато рибата кълве. Същия ден, когато хвана 14 штуки това момче, на другия ден дойдехме, не можахме да изкараме нито една. Значи това си е ден с лука, както казват всички колеги риболовци. Как е водата? Добре е водата. А времето? Добре е. Хвана ли нещо? Да. И после го хвърлих в реката. А какво беше? Един такъв досадник като тебе. Иначе от колко години се занимавате с риболов? Ами на 17 години за първи път си купих костюм от риба. Това е било 57 година. Най-голямата риба, която сте хващали до сега? Най-голямата риба ми е 21 кг сом, хванат на железница на ЖП мост. Това е преди 15-18 години, там некъде. Очаквате ли, че тук може да закачите и по-едър? Тук, доколкото съм слушал, до 80 кг сом е изваден тук. А може би да има и по-големи. Че наистина тук има много риба и кълове, доста се убеди и екипът ни. Още с първото замятане на въдиците ни се хванаха никак не лоши каракуди. Различава ли се по вкус тази риба от рибата, която е в нашите водоеми? Сега, тази риба е нещо като кръстоска между гърбуши и шаран. И е много сладка и е много хубава за ядене. Лека. И както я правим ние, без кости, почти целият град в Петрич се научи да яде тая риба без кости. Вие като хванете така по 40-50 кг, успявате ли да се справите с нея или събирате приятели? Раздавам на комшиите, изчиствам лиси на 15 кг, се събираме, правим маса и си правим голяй. Не продавам риба. Значи голяйте са чести у вас тогава, може? Да, чести. Кооперацията ни е голяма, 24 апартамента са, уважаваме се, направили сме си пейки, маси и се събираме почти всяка седмица. Непременно ще посетим някои от сбирките на съседите на Здравко на пържена каракуда. Още повече, че по думите му в Петрич прилагали местна рецепта, с която рибата ставала страхотно вкусна. Ще опитаме. Това е моята въдица. Аз много често ходя до река Струма за риба. Най-често хващаната от мен риба е мряната. Сега ще ви кажа една рецепта за мряна. След като сте наловили вече рибата и сте сложили най-вероятно в фризер, изваждате я, изчаквате да се размрази, посолвате хубаво рибата. Ако е в по-големи количества, може да изпробвате начина с вестника. За